Направих си лазерна операция на очите и искам да ви кажа, че това е чиста магия. Хайде, взимам ви с мен през целия процес в Vision. Корекцията премина много бързо и безболезнено. Просто гледаш в зелена точка на апарата и лазерът си свършва работата със съдействието на доктора. Мигновено след това усещането е размазан поглед. Отпразнувахме се час шампанско и се прибрах в къщи. Около час след корекцията започна силно сълзена и болка в очите, като не можех да си ги отворя почти цял ден. Истината е, че първите 2 дни бяха най-тежки, но на третия ден вече започнах да виждам ефекта от корекцията. Със всеки изминал ден ставаше по-добре. След седмица отидох на контролен преглед, където премахнаха предпазните лещи. Лазерният метод, който ми направиха, се нарича Trans-PRK. След консултация избрахме този метод, тъй като е по-подходящ за активен начин на живот, но възстановителният процес е по-дълъг. Чувствам се като прероден след корекциите и съм изключително щастлив, че го направих, защото това да можеш да виждаш ясно със собствените си очи е просто магия. Моите благодарности към целия екип на Vision.